XXL журналиста. Будличката на всяка роза, камъчето във всяка обувка, меродията във всяка манджа. Ужасът на всеки депутат. Бъдещият носител на Пулицър. Кото Ошото на българската журналистика, неизбежният Караколев. Страшилището с микрофона. За твърда 5 години грози собственика на фирмата, причинила екокатастрофата в река Марица. Това съобщиха на извънреден брифинг в МВР Пазарджик. Управителят на дружеството Екоинвестор Лин Тасев беше обвинен за замърсяването на Марица, което доведе до измирането на рибата в участък от реката. Вчера стана ясно, че именно инсталацията за преработка на полиетиленови отпадъци на Екоинвест е причинила замърсяването. Тасев е под парична гаранция в размер на 20 000 лева, като ако бъде признат за виновен, може да влезе в затвора за до 5 години и да плати глоба в размер на максимум 30 000 лева. Драматичното замърсяване на Марица започна в събота сутрин, когато в коритото изплува мъртва риба в района от село Огняново до град Стамболийски. Проверени са 11 фирми за преработка на отпадъци на територията на Пазарджишко и са разпитани 25 човека. Разследващите установяват, че в момента на замърсяването на реките е работела само преработвателната инсталация на Екоинвест. Срещу управителя на предприятието е образувано наказателно производство по член 352 и 353 от Наказателния кодекс. За двете престъпления се предвижда наказание лишаване от свобода до 5 години и мисля, че беше глоба от 5 до 30 000 лева. На лицето, което е повдигнато обвинение, му е определена парична гаранция в размер на 20 000 лева, която би трябвало да бъде внесена в 10-дневен срок, му е даден за внасяне на въпросната парична гаранция. Проверката е установила в пъти превишаване над пределно допустимите концентрации на вещества в производствените отпадъчни води на обекта. Предстои налагането и на имуществена санкция по закона за водите. Санкцията ще бъде наложена от регионалната екоинспекция. Незаконно съобразно третиране на опасни отпадъци. В тая връзка ще бъде фирмата санкционирана. Наказателният текст е от 10 000 до 50 000 лева. Смятам с максимума да бъде санкционирана. Имуществена санкция на фирмата, както и за изпускането по закона за водите, тъй като имаме повторност на нарушението и наказанието от 1000 до 50 000 лева пак ще бъде санкциониран с максималния размер. Само за миналата година фирма Екоинвест е санкционирана два пъти от РИОС за същите нарушения, обяви Гешев. Три наказания по същия повод са наложени на предприятието и през лятото на 2018 година. Здравейте, уважаеми зрители! Анонсирахме ви с две кратки видеа за какво ще говорим, каква ще бъде темата тази вечер. Благодарим много на екипът на Телемедия от Пазарджик, който ни прати видеа, кадри. Цял ден държим връзка с тях. Благодарим им изключително много. Можем да кажем, че партия ВМРО и новият ми министър Емил Димитров Ревизоро, знам, че предият им министър на околната среда и водите Нено Димов е в ареста с обвинение за водната криза в Перник, за бокуците, които дойдоха от Италия, от други страни. А сега новият им министър Емил Димитров Ревизоро започва с фалстарт, уважаеми зрители. Заради това, защото в река Марица е замърсена, 20 км отсечка от реката е замърсена и е натровена също така и рибата. Става въпрос днес от тези репортажи, както видяхте, виновник, този, който е обвинен, е фирма Екоинвест, а нейно управител е Орлин Тасев. Говорихме малко по-рано с един мой колега, че парадоксално фирмата започва с еко, а всъщност трови реката, трови рибата в реката. Точно заради това искам да видим и едно видео, да видим всички фирми, те са 10 на брой на Орлин Тасев, където той е или собственик, или съдружник, където има участие някакво. Една от тях е и тази Екоинвест. Нека да видим това видео, което се казва, видеото се казва Орлин Тасев фирми. Фирма Екоинвест ЕООД е основана на 21 август 2008 година. Капиталовият ѝ размер е на стойност 5000 лева. Съдружници с равни дялове са Орлин Димитров Тасев и Петър Маринов Бончев. Тасев е собственик или съдружник на цели 10 фирми. L&N ЕООД
Екорленд ЕОД, Екотрит ЕОД, Екор ЕОД, Еколект ЕОД, Тейсти ООД, Екосъзнание ЕОД, Екоинвест ЕОД, Скайинвест ООД, Орта Урлинтасев ЕТ. Така, уважаеми зрители, чухте не само Екоинвест, а голяма част от фирмите на Орлин Тасев започват с Еко. Така че, когато се гледаш да си Еко, не трябва да замърсяваш една река, камо ли знаем за река Марица, за този казус, който се случи. Директорът на регионалната инспекция на околната среда и водите в Пазарджик, Костадин Гешев, заяви, че миналата година фирмата е глобявана два пъти и със сегашния случай, който е от вчера, замърсяването на реката в този участък се случва за трети път, уважаеми зрители. А фирмата е била глобявана за предните два пъти и господин Орлин Тасев продължава да прави това. А нека се пак да видим и Орлин Тасев и неговите съдружници, колеги, подопечени работници. Какво точно те казват, какво пише на техният сайт, с какво се занимава фирмата Екоинвест. Да пуснем видеодейност Екоинвест. Правител Орлин Тасев е със седалище град Пазарджик, промишлена зона, улица Мюлева и Вода, 18. Според сайта на фирма Екоинвест ЕООД, дейността е в няколко отрасла – събиране, рециклиране, производство, целеустременост. В събирането Екоинвест е основен партньор на организациите по оползотворяване, като обслужва разделното събиране на общините и фирмите. В рециклирането Екоинвест произвежда рециклирани дървени палети, пластмасови гранули и PET флейк за повторна употреба. Производството Екоинвест превръща в нов ресурс отпадъчни пластмаса, PET и дърво. Последната така наречена дейност на Екоинвест, целеустремеността, се базира на системно подобряване на технологичния процес на рециклиране и производство. Така, уважаеми зрители, много добре е написано в сайта, за какво отговарят и така нататък. Едни фанфари, едни красиви приказки, целеустременост. Явно наистина имат добри пиари в тази фирма, но не само в фирма Екоинвест, а в 90% от фирмите на господин Тасев става въпрос за това. Занимават се с буклуци, с отпадъци, с рециклиране и така нататък. Има някоя друга с счетоводство, някоя с пренос на мебели, примерно, но по-голямата част се занимават с това, с рециклирането на отпадъци. Вие сами преценете дали са Еко тези негови фирми. Все пак, едно последно видео искам да ви пусна. Една, може да се каже, добра новина, че питейната вода в Пазарджик поне не е замърсена. Нека да видим това видео. Замърсяването на река Марица няма да се отрази на питейната вода в Пазарджик и околните села. Това заяви за Алфа ТВ Калин Мечков, инженер по ВИК системи. В Пазарджишкото водоснабдително дружество работи вече повече от 20 години. Инженер Мечков все пак се презастрахова, че изразява лично мнение. Инженер Мечков е технически ръководител на район Пазарджик, оперативна част на ВИК, която покрива аварийните ситуации в цялата община. Той пояснява, че течността в тръбопроводите се тегли от подпочвени води и макар някои съоръжения да са по-близо до Марица, са направени така, че да няма риск евентуално замърсяване на реката да се отрази и на питейната вода. Става дума за сондажни кладенци, повечето от които са отдалечени на понад 100 метра от речното корито, така че и там няма как води от реката да проникнат в питейната. Замърсяването на река Марица ще се отрази ли на питейната вода в Пазарджик? Според мен няма опасност за питейната вода, понеже кладенците са така конструирани, че те са с защитени плитки хоризонти, така че няма как да попадне речна вода в кладенците за питейно водоснабдяване. Взети са проби за изследване, дали има вече резултати от тях? Не мога да ви кажа. Знам, че са взети, ама не се занимавам аз с тази работа. Аварийната дейност предимно се занимавам аз, но като инженер ви казвам какво знам за нашите кладенци, че са защитени и няма опасност за хора. Те взимат от по-дълбоки води, които няма как толкова лесно да се замърсят. Чухте, уважаеми зрители, надяваме се наистина жителите на град Пазарджик да нямат никакви проблеми с питейната вода, за да не се отровят и те, както се случи това с рибите. Глоба от 50 000 лева ви казах, видяхте във видеото, беше пуснато, че ще получи най-вероятно фирмата Екоинвест заради замърсяването на реките Марица и Пишманка.
довело до отравяне на рибата в района. На управителя на дружество Орлин Тасев ще бъдат повдигнати две обвинения за нарушаване на закон за водите и на наредбите за управление на опасни отпадъци. Колеги, само като говорим за Орлин Тасев, ако може да пуснете неговата снимка, хората да го виждат, за кой става въпрос, все пак, когато говорим, нали, за човек, който замърсява, има повдигнато обвинение, все пак, че той замърсява две реки. Ето го Орлин Тасев. И освен това, че замърсява реките, той по този начин трови и животни в тези реки, трови и риби. Също така, експерти са загрижени, че за здравето на хората и на домашни животни, които са в риск, защото също така на някои места беше написано, че има риски за птиците, които минават, които пият от тази вода. Ето го виждате, Орлин Тасев с кадравата коса. Тук са хора от неговия екип. Това са Ангел Ангелов, Димитър Ганчев, Вера Димитрова, Никола Вучев на тези снимки присъства. Това са хора, които са от фирма Екоинвест. Над 300 души работят в тази фирма. На този етап няма да бъде прекратявана дейността на фирмата Екоинвест. Това съобщиха от прокуратурата, от окръжна прокуратура в Пазарджик. Добре, наистина хубаво е, когато има над 300 души да работят на едно място, да не им се взема хляба, както се казва, защото имат семейства да се хранят и така нататък. Но все пак трябва да бъдат взети мерки. Два пъти е глобявана фирма Екоинвест точно за тези неща, които се случват. Точно за замърсяването на река Марица. В този от 20 км участък вече два пъти през миналата година е глобявана, а сега трети път. Това вече е рецидив. Така че трябва да се потърси малко по-сериозна сметка. А затова ние, телевизия Алфа, знаете, че винаги гледаме да се свържем и с другата страна. Обвинението Орлин Тасев. Сега ще му звъннем. Орлин Тасев, който е управител и съдружник в тази фирма. Ще му звъннем да видим господин Тасев дали ще се вдигне телефона. Ако той смята, че е прав, може да се вдигне телефона, да отговори пред нас, да каже, че примерно, че не е виновен, защото му е повдигнато обвинение. Доколко е сериозно той да каже, чувства ли се гузен това, че е отровена река Марица, че има отровени риби. Имаме ли връзка с Орлин Тасев, колеги? Сега набираме го, господин Тасев. Надяваме се, си вдигне телефона, защото на него му е направено обвинение и той има парична гаранция от 20 000 лева, така че той не е в ареста. Може да си вдигне телефона, ако поиска. Орлин Тасев, който е... Ето, имаме свободно. Надяваме се да вдигне господин Тасев. Добре. Това е някакъв знак все пак, че Орлин Тасев не си вдига телефона. Нали знаете, когато човек не е гузен, ще си вдигне телефона, ще обясни, аз не съм направил това, или ще обясни просто, или ако го е направил, защо го е направил, съжалява ли, покаива ли се за своята постъпка. Нека тогава да звъннем на Ангел Ангелов, който се води бизнес, развитие, връзки с обществеността и комуникации в Екоинвест. Това е, може да се каже, като дясна ръка на Орлин Тасев, Ангел Ангелов. След него и неговият съдружник, той е най-сериозният човек в Екоинвест. Знам, че е давал интервюта и за други медии. Надявам се Ангел Ангелов, господин Ангелов, да вдигне своя телефон. Има свободно. Може и да гледат телевизия Алфа от Екоинвест, защото цял ден въртим видеоматериали за тази фирма, за отравянето на рибите в река Марица, за замърсяването на тази река, както и на река Пишманка от фирма Екоинвест.
Но все пак ние имаме още няколко телефона. Надяваме се да не са подготвени абсолютно всички от EcoInvest. И някой по веригата да си вдигне телефона. Можем да звънем на Димитър Ганчев, който отговаря точно за рециклиране на опаковки и производство вторичен гранулат. Димитър Ганчев, да видим господин Ганчев дали ще отговори нещо. Защото когато работиш в една фирма, вземаш една заплата, все пак ти когато правиш нещо, ти си, дали ти дават поръчка отгоре, дали Орлин Тасев или Ангел Ангелов или някой друг е дал някаква поръчка на някой от работниците да направят нещо, те го вършат по свое желание. Това, никой не ги е бил, предполагам. Ако са ги били, може да каже, бихаме и го направиха сега, ако вдигне телефона. Господин Ганчев, Димитър Ганчев. Ало. Господин Ганчев, здравейте. Здравейте. Николай Караколев от Алфа ТВ се обажда, на живо сте в нашия ефир. Днес бе повдигнато едно обвинение срещу фирма EcoInvest. Ало, не се чува. Е, моля ви се, сериозно. Господин Ало. Ганчев. Господин Ганчев. Прекъсвате. Ало. Чувате ли ме, господин Ганчев? Този номер не се чува. Как така не се чува? Когато се представих на господин Ганчев, казах, господин Ганчев, здравейте, удобно ли? Той каза, да, съвсем хубаво се чуваш, и аз го чувах, и той ме е чувал. Когато се представих, че съм от телевизия Алфа, когато му зададах въпрос, тръгнах да му задавам въпрос, че има обвинение към фирма EcoInvest, той почна да се прави, че не чува какво му говорим. Господин Ганчев, дали не си мислите, че говорите с някое 5-годишно дете? Явно вие не сте бил упълномощен, не са ви казали, че може да ви звънат от телевизия Алфа, защото виждаме, че вашите шефове не си вдигат телефона. Те са явно наясно, че ние следим темата. На вас не са ви казали, но телевизия Алфа винаги проверява истината до край. Ако вие не се чувствахте гузни, щяхте да отговорите на телефона, а не да се правите, че не чувате и да кажете, виновен съм, не съм виновен. Но щом не искате да говорите с нас, вие сами показвате вашата гузност. Ако все пак вие наистина нещо не се е чувало, за да не кажат хората, че наистина връзката е лоша, свържете се с нашия телефон в предаването и кажете вашата гледна точка. Ще ви чакаме. До 1-2-3 минутки би трябвало да може да се обадите. Ако наистина не се е чувало, да върнете обаждането, господин Ганчев. Но с тези номера, че не се е чувало, на някой от детската градина може и да минат. Но при нас няма как да се получи това нещо, господин Ганчев. Така, звъним на един много важен човек сега. Вера Димитрова, която е менеджер администрация. Тя дори в доста проекти на EcoInvest, проверих днес, е била връзка. Тя е бил човека за връзка с медии, човекът за връзка с други организации за тези проекти на EcoInvest. Нека да видим Вера Димитрова дали поне ще се вдигне телефона като менеджер администрация. Би трябвало госпожа Димитрова да отговори. Или тя няма да чува какво и говорим. Ето, имаме свободно. Да, моля. Здравейте, госпожо Димитрова. Здравейте. Николай Караколев от Алфа ТВ се обажда. Наживо сте в нашия ефир. Да ви питаме днес за обвинението, което получи фирма EcoInvest. Нищо не мога да коментирам в момента. Как съжалявам, така не може да коментирам? Съм авторизирана. Вие сте един от ръководните фактори в тази фирма, госпожо Димитрова. Не съм авторизирана. Добре, чувствате ли се виновна? А, ето. Не била авторизирана госпожа Димитрова. Това е най-лесното да кажеш, че не си авторизиран или пък, че не чуваш. Тя поне не каза, че не се чува връзката. Значи поне имат различни методи да ни откажат, да покажат, че са гузни. Тя, госпожа Димитрова, каза, че не е авторизирана, а предишният Димитър Ганчев, който ни вдигна, каза, че връзката била лоша. Е, сега, чувахме се преди това, преди да се представя кой съм, откъде се обаждам, че съм журналист, и тогава каза господин Ганчев, че връзката е лоша. Вера Димитрова, която е човекът за контакт в фирма EcoInvest, с медии, с други организации. Днес няколко часа проверявах тази фирма и точно госпожа Вера Димитрова, която е менеджер администрация, но в доста проекти тя е била и като пиар също така се явявала, госпожа Димитрова, като говорител на директорите на EcoInvest. И тя сега казва, че не е авторизирана. Еми то може би няма никой авторизиран по този случай, защото когато се чувстваш виновен, няма как да бъде някой авторизиран. Виждаме, че не си вдига телефона. И Орлин Тасев, който е управител, и Ангел Ангелов, който е след него в веригата. Тези хора,
Нека пак да пуснем снимки, колеги, да се види Орлин Тасев, да се видят другите хора, които са заедно с него на снимки, доволни, правят си едни почерпки на едни маси. Изкарахме днес няколко снимки. Ето го, господин Тасев, виждате ли там хубавото море? На всеки му се иска зимата да е на море, да ходи, да плува, да се забавлява, да е в някоя екзотична страна. Но не всеки българин има възможности на Орлин Тасев, но за да замърсяваш природата, за да замърсяваш река Марица и река Пишманка, по този начин ти ходиш на море, ходиш на почивки, на екскурзии. Ето, виждаме и другите хора, които са на снимката, които са от екипа на Орлин Тасев. Ето, виждате почерпките там на масата. Не всички хора имат възможността да се черпят така. Ето, а някаква европрограма виждаме отзад, по която са освоили най-вероятно някакви средства за това, но те не са освоили средствата, за да тровят реката, да тровят, да тровят рибите в нея. Те са освоили тези средства за нещо друго, уважаеми зрители. Но тези хора, виждате как се държат. Управителят Орлин Тасев не си вдигна телефона. Ангел Ангелов, който е бизнес, развитие, връзки с обществеността и комуникации, също не си вдигна телефона. Димитър Ганчев, който също е надолу по веригата, но той също е от ръководните органи в Eco Invest. Както ви казах по-рано, си говорихме с един колега, тази фирма се нарича Eco, а трови риби, замърсява водата в Марица. Това не е Eco, уважаеми зрители, според мен. Вера Димитрова, която е менеджер администрация и доста проекти, както ви казах, тя се занимава с това да е връзката с медиите, да е връзка с други партньори на Eco Invest ЕОД. Вера Димитрова каза, че не е авторизирана. Ами добре, кой е авторизиран тогава? Когато се случи нещо такова и никой от тази фирма не говори. Еми, авторизирайте някой, защо не сте авторизирали? Все пак на нас ни остана още един телефон, колеги, на Никола Вучев, който отговаря за разделното събиране, дейност, транспортиране, предварително третиране и отпадъци от опаковки. Някои от тези отпадъци и така нататък, да не би пък да са влезли в река Марица, да питаме господин Вучев, Никола Вучев. Моля, изчакайте. Може би вече има някаква връзка между Орлин Тасев, който е управител във фирмата, и неговите работници. Да продължим, нищо, че говори господин Вучев, да продължим да му звъним, за да види, че сме настоятелни, че трябва да си вдигне телефона и да прекъсне разговора с Орлин Тасев или с някой друг от директорите на фирмата, защото ще му звъним и втори, и трети път, за да види, че е сериозно, че е важна темата. Защото не е важно да прикриеш следите си, важното е да покажеш на българите какво си направил, защо си го направил, съжаляваш ли за това, което си направил, има ли някакво извинение, ще поискаш ли прошка от българския народ. Как може да замърсяваш природата? Кой си ти, кой ти е дал това право да замърсяваш българската природа? Аз лично не съм дал правото на някой от тези хора, на фирма Eco Invest ЕОД, да замърсява българската природа. А всички други българи, няколко милиона български души, дали са дали това право? Не, не са дали според мен. Продължаваме да звъним на Никола Вучев и в това време може да пускаме покритие да се виждат пак тези хора. Кои са тези хора, срещу които е повдигнато обвинение, уважаеми зрители, да покажем управителя Орлин Тасев, неговите хора, неговата свита там от ръководни органи в Eco Invest. Да покажем това покритие. Ало? Стори ми се, че имаме сигнал от... ето имаме свободно. Никола Вучев, свободен сигнал. Да видим, дано да вдигне, щом говореше допреди малко. Добре, нека да не звъним, няма смисъл. Ето, видяхме Димитър Ганчев и Вера Димитрова. С тях успяхме да се свържем, уважаеми зрители. Но видяхте, че те са доста бързи и са казали на
Никола Вучев да не си вдига телефона и на всички други по веригата, защото видяхте, че господин Вучев говореше по телефона, когато му звънахме, даваше заето. А изведнъж една минутка, две по-късно, вече дава свободно, но той е предупреден, че ние го търсим. За да не си вдигне телефона, за да няма някаква реакция, за да не ни каже той, че не е авторизиран или пък, че връзката е лоша, както ни каза Димитър Ганчев, ни каза, че връзката е лоша. Не, връзката е лоша при вас, при вашата работа е лоша връзката. Връзката да тровите животни, да замърсявате български реки, това е лоша връзка. Защото ако беше добра връзката при вас, вие щяхте да си вършите работа съвестно. А не да тровите българската природа, господа. Връзката не е лоша в нашия телефонен разговор. Разбирате ли къде е? Връзката е лоша също и в управляващите от ВМРО и техния министър Емил Димитров Ревизор, който щеше да спасява регионалното, който щеше да спасява екоминистерство, екологичното министерство. Е, господин Ревизоро, как спасихте екологичното министерство? Като бе натровена рибата в Марица, като бе замърсена водата, така ли спасихте екологичното министерство, господин Димитров Ревизоро? Назначението на Красимир Каракачанов, Емил Димитров Ревизоро, новият министър, който трябваше да бъде по-добър от Нено Димов. Е, с какво сте по-добър от Нено Димов? Еднакви сте. Дали е Нено Димов, дали е Емил Димитров Ревизоро, това са едни пионки на Красимир Каракачанов, който си ги слага там да ръководят екологичното министерство. Той им казва какво да правят, а да защитят българската природа, никой от ВМРО не мисли за това. Е, не ви ли е срам, бе, господа от ВМРО? Крихте се, когато арестуваха Нено Димов. Всички се бяхте скрили в някаква барлога. Сега и в Екоинвест може да имате някаква връзка и с тях, няма как да знаем, но ще разберем следващите дни. Връзката между Ковачки, примерно, който гори отпадъците и беше му позволено да гори отпадъци в неговия тец от Нено Димов, връзката е, знаем, с Красимир Каракачанов. Красимир Каракачанов е бил в листата на партия Лидер, партията на Христо Ковачки. Но ще разберем и за дали има връзка между Екоинвест и между ВМРО и Красимир Каракачанов. Не мислете, че това няма да се разбере. В следващите дни всичко ще стане ясно, уважаеми господа. Ако си мислите от ВМРО, че ще се слагат един министър, втори министър, но те няма да правят нищо, ще прикриват такива случаи, жестоко се лъжете. Телевизия Алфа ще показва постоянно вашите инсценировки, поръчки, какво се случва не само в екологичното министерство, в Министерство на отбраната, господин Каракачанов. Нали знаете вие какво правите там в Министерство на отбраната? Дадахте близо 3 милиарда за едни чертежи на несъществуващи самолети. След това започнахте да продавате българска земя. Красива българска земя по българското Черноморие. Безценна българска земя. Е, не ви ли е срам, господин Каракачанов? И още куп други неща. Това, че правите едни конкурси за обувки за стотици левове на военните, дали там се вземат някакви комисионни, зрителите сами ще преценят. Това ви е най-малкият грях. Но може ли да продавате българска, красива, родна, ценна, безценна земя? Нали сте патриот, господин Каракачанов? С това ще завърша, уважаеми зрители, защото няма как човек, който казва, че е патриот, да продава българска земя. Лека вечер от мен. XXL журналиста. Будличката на всяка роза, камъчето във всяка обувка, меродията във всяка манджа. Ужасът на всеки депутат. Бъдещият носител на Пулицър. Кото Ошото на българската журналистика, неизбежният Караколев. Страшилището с микрофона.